автомобил 4 литра моторно масло Мобил Супер 3530 на цената на една за 71,99. Повече информация и още над 140 настойни оферти на metro.bg. Пожеланията за много здраве са хубаво нещо, но не помагат, когато си болен. Доверата по участие на Метро. Да покаже детайлите, да те плени с цветовете, да те омагьоса с дизайн. Твоето ново смарт вдъхновение ще те накара да се влюбиш. Yes, американската марка смартфони. Вече и в България. Бъди категоричен, кажи Yes на твоята връзка със света. Ти и твоят Yes. Say Yes. Поздрава, или ако ви е по-лесно, изпратете го на имейл lindorklomba@enjoy.bg. Малко след 19 часа ще научим името и на днешния печеливш. Пожелавам ви успех! Сега ви изпращам при едни опасни момчета, Давид Гета, Крис Браун и компания с Dangerous. Dangerous.